През миналата седмица звеното за фискален контрол в НАП започна денонощни наблюдения на борсите за плодове и зеленчуци на територията на цялата страна. На входа и изхода на тържищата са устроени временни контролно-пропускателни пунктове. Проверките се извършват и чрез постоянно наблюдение, което означава, че инспекторите се легитимират и присъстват открито в търговските обекти в продължение на дни. Инспекторите от екипа за фискален контрол към офиса на НАП в Русе също активно участват в кампанията и за три денонощия на зеленчуковата борса са извършили 68 проверки на моторни превозни средства, използвани за търговия с земеделска продукция, а също и на 6 търговски обекта в района на тържището. Съставен е един акт за установяване на административно нарушение за разлика между фиксираната в касовия апарат сума от направените продажби и засечената касова наличност. Проверките в региона продължават всекидневно, включително и в почивните дни. Близо 10 000 превозни средства, складове и обекти за плодове и зеленчуци в 13-те борси за търговия на едро в страната са били проверени от инспекторите на НАП. Основната констатация е за липса на документи за произход на входа на борсите и на счетоводни документи за закупената стока на изхода. Към момента от НАП отчитат, че в резултат на проверките документирането на търговията на борсите е значително подобрено само след няколко дни на данъчен контрол.